И здравейте хора, аз съм отново тук и всъщност да ви кажа, ще имаме фен среща след няколко дни. Обаче още не сме решили. Затова още мислиме, като тъй трябва да питам баща ми. Аз съм го питал. Още мислиме кога тази фен среща да бъде. Още мислиме кога тук да бъде, да кажем. Още мислиме кога да ми бъде фен срещата. Тук, където аз съм. Още мислиме кога да ни бъде фен срещата. Ще го измислим, хора. Не се тревожете, ще има фен среща. Ще обаче още мисля. Извинете ме, но обаче още мислиме. Плюс, че започва училище и да. Но обаче още мислим. Още мислиме.